къде си? Ага. Гледаш ли шоуто? Да дойда ли да ти помогна? Да видим много добре. За тебе, за тебе! Идвайте, бе, идвайте! Елате тук, бе! Буклук! Чулагват тюфлести! Аре, гледай го как лагва този! Yes, убих го! О, шеп! Пазете ме! Ела, маймуно! Маймуна Чакай, гадно! Ти снимача ли ще снимаш, бе, кука гадна? Протези гадна. Yes! Човек има вече 3 меча, къде е ендър честа? Ей там, така, Марянко! Ела на сладко. О, благодаря. Значи, Ела! то да Мене, махнем. да. Тя ще разтворя. Абе, искаш ли каска? Къде си, бе? Къде е то сега? Къде избяга? Тук съм. Дръжти. Чакай, аз имам тук бутуши също, ще му дам. Аз имам още 3 меча. Но бутуши имам. Убийч го този, убийч го. Аз не мога да го удара, бах ти Аз го лага. ударих. Чакай, даш. Хора, пазете ми, че ако паднат кенник. Ти да я ли сега? Млепнах, паднаха ли ми? Аз го убих. Не. Аз тук гледам някой да няма. Да се сбия. Къде се? Значи всички в базата. Чакай, аз не знам, не мога да намеря пътя за базата. Аз ще убия сега един Значи демон. падаме и тук. Така как сега. Абе, значи, Той е ти бутуши. аз ги убием 60 пъти, така че. Ела, ти дам една каска. Мале, то се прави на смел. Да, Мразя се. ходи. Олигофрен! Попола! Удари! Попола! Той е про! Не бе, базикам се, Не, ласкари. уби! Аз те убих, майко! Иде, ще умреш. Не, аз не го убих него. Идвай. Чакай да си взема само един меч и там. Че аз имам базата, че направо загивам. Идвай в базата тогава. На 2 кръв си! Аз те пазя, братче. Братче мое, аз те пазя. Яш бе! Да, бе, добре. Не бе, аз имам бе. Вземи си ги. Човек влизай в базата. Да влизам в базата. Взети ли ми айтемите? Да, къде си? Опа! Идвай, качи се по стълбите и отай тук завиваш. Аз дали да си взема лъка? Само един път да ги оцеля така. Има ти ли нещо за... Чакай, ти бронята, аз я взех. Ей, ти пера, дет на мен са ми безполезни, малко храна. И Не, един... да, ти малко. Ама човек някой ми взеш лима. Роман. Не съм аз. Ти си. Не съм аз. Уи, идва олигофрен богащи. Ей, имам чувство. Добре, това беше за този епизод, защото не искам да ми се прекъсват. Аре, човек, аре! За какво се движиш толкова с боцки? Бах ти мафията тук става, бе! Аре, гледаш как лагват тези, бе! Бах му лагват! Бегай. Let's go, базата! Ого. Някой да ми вземе айтемите. Ей, мен чувствах, Един мен път се убива. припълних, бе! Добре, това беше за този епизод. Умрях!